Утре козели да се... Още едно има. Дам ги на един приятел. Още едно. Откъде ми мисли това още едно? Не знам. Не, иначе аз знам, че е скъп, че са приятели, а пък си имаш това. Знаеш как бяха се ебахте с малко? Мисля, че... Не мога да хванеш. Провериш дали има и първа глаза. Няма, аз ще го пусна да... Ще пуснам там при папагалите да го мътят. Папагалите, вика. Два папагала има мътят. Два? Трябваш ти 3-4 чипа да го заобградат. Това ще родят хората, но ще могат да мътят. Ще родят? Ще роди. Женската е готова вече. Ще родят си. Ще люпи яйца. Да, ще стане звезда. Тя ги ражда. Ни ги люпие. Мъте ги, бе! Шанко! Ева в гипсот. Ражда ги. Ти сега при малко, как каза? Добре ли си, бе? Штрал Какво каза сега при малко? Штрал си кой ги прави, ражда ги? Мъти ги. Не мога да дигнеш една година, бе! Веднага си топна. Да не се банките и лице, трябва да седиш мене. Те на пет чук държи. Да не се дигаме от стола, да си върху яйцето. Какво гледа, тук ще дошъл. Няма, бе, ти ще идиш върху яйцето. Никога пред себе. Тя мъжи ще държиш. Много напред, това ме е по-меч. Това много ги бъдеш. Дай ми сме измъкнат. Това ми вдига. Кажи с бор машина да ги продавате. Ще избървай да ги научи. Промоция с килти. Тя няма да се шапа. Няма да ми ще. Дигай телефона, дигай. Дигай се обажда. Мака! Че клипа е Някой го е готов. намалил, май. Телефона? О? Да. Ами, Иване ще си. Супер тихо да се дава. Ало? Ето още едно. Навикам. Това път не. Не, бе, това е. Нека дай ми ямото. И не знам. Кола? Значи нас. Не знам. О, Базикски. Повика. Ти викаш, тя се малко. Остава. след момента да правим. Дали? 5 часа. Иди до каса, Ще да вкарам в клипа малко. не е Не. Бисена, айди. без Аз тук стоя да се извиня. Няма да ми ще първо ги взимаш документите и тогава си. Да, как се нещо, който ще махим майче. Що е? Няма да ги Говорим, че чакам. аз тогава ги чакаш, идем само, да. Тя работиш. А, какво е било такава? Ризе. Няма да видиш целта,